Андро, чакай, не записвай, не записвай, не! Абе, записвам безпокойно, какво? Ама не записвай. Записвам. Не записвай сега. Защо? Защото аз също не съм почнал. И добре, просто и чакам. Добре, и така, записвам. Добре, здравейте и добре, ще си спорен, ти играе на Лига в Legends. Така, днеска, кои играеме? Аз, Намит, Лили и Любо ще бъдат на бот, съответно с Кейтлин. Лили за първи път ще пробва Кейтлин. И Пумбарата ще бъде с Любо, ще бъде с Жан. Вижте, абе, Любо, не знаех, че си имал такъв готин задник, чакай. То е едно цици, едно второ, леле. Така, Валери ще бъде нупмастър. Но ще е буквално нупмастър. И Фри Лостер, наш фен, ще играе на топа с... Валери, ще взимаш ли? Да. Кое ще взимаш? Синьото. Значи ще трябва да дойдеш е тук. Да, бе, знам. Стига, не знам толкова нуп. Аре стига сте пингвали, А, ще ви намаля. Еса ви намалявам. Така. Трябва да се троли. Андро, я кажи, я се засмей. Така. Вие виждате ли, че ни крадат в момента? Ще се опитва да ни крадат. Да. Сери ми половина някъде. А, там се съм. Няколко час. Окей. Ще ти го взема с мен. Да, те ме видяха, че... Там пробват. Да. Давай. Абе, какъв е този звук, бе? Ами... Ще опитам да го поуправя малко. Ако не съм ял, познам и клем да... Оле, бе! Зилиан е тука. Това е много добре за мен. Или не чак толкова. При положение, че игра за пръв път Кейтлин, не е добре. Любчо, ще избухнеш. Трябваше да играеш Алистър. Знаеш колко бомби трябваше да те свалят? А и като има Жана е добре да има, примерно, де да знам. Бягай се гърба. И аз ще гърба. Добре бе! Защо? Как ми сложи на двамата? Якия рейндж, мач. Той може да го прави това, ама вижте, маната ми пада много. Аз не мога да... фарма изобщо. Хе, като дойде при мене, абе гай с положението. И ти ми взе малкото миньони. О, ще е тегава игра. Да. Всяко такова. Вече има, хекът тръгна към вас, да бота, да знаете. Аз ще да сложа варп. Да. Добра идея. Ли някъде за гангче или рано? Еми, ще умреме всички. Но ако държиш... Ай, добре. Питам сам. Не, ние ще ти кажем. Някъде към 6-та минута може би е добре да е първия ганг. Добре. Как да нема да ти имат парите? Пипа хека има, бяги. Добре, поне имам ескейп такова. Аз къде отидох? Не знам. Паси Таукс, яхтаме каунтри. Ще гърмя, о не! И аз ще гърмя. Има тук, о. О, да. После че това пуска и на двамата бомба. Не мога и тебе да те пази. Аз дърди те, този Зилин не мога да фарма като хората. Oh, no! So many
Мини бед гай се каза, да. Адандро, да те попитам, тези капани, ако не са в трева... Виждат се. Те в тревата се виждат, между другото. Ими тогава какъв е смисъл от тях? I'm just asking. Ими, слагаш си ги там, откъдето мислиш, че ще те гангнат, примерно. И това... Да, ето, това сте горе. Примерно. Е, шилднах те, ама... Напиха още една магия. И изяда шилда. Така... Да, естествено има почти двоен фарм този. Другото, Кейтлина е по-добре да стреля от храстите, по-бързо и зарежда критика. Да. SS Lux. Двойно по-бързо и зарежда, нали? SS Lux. Сигурно са за блуд. Декаран си е да. Надявам се, че не е стязва към вас. И както имаше едно. Не де. И други си го прибрал. И други си го прибрал. Имаше блистър с 2-3 капчета. Много ме кефи. В момента слушаме... От родителите на Валери. На родителите на Валери, да. Караха так. Отново... А ти какво му направи, че той се тръгна? Аз реших да телепортна. Ще сложи Ларс, Любо. Синя чаша... И яко полшен киче. Си ебал майкта. Мастера да дойде, тук е едно топа малко за вас, докато се ръкава. Чакай, първо мина, бе. Първо мина. А, добре. Внимай, не, на малко кърси, бягай, бай. Не, колко да е дързо тук ста. Нямаш ли медитация? Нямам, а използвам. Интересното е, че тези са на не много. Май ги пуснах по рамошката, че има се шилда. Да, ама се чуда, като ми го пуснеш този шилд, какво точно трябва да се случи? И като ти вкарат демидж, поемат голяма част от демиджа. Логично. Абе. Да, има лък. Те сложиха два ларда. Ми те са като мен и Андрей, ние ако играме на едно място, сочаваме двата ларда. Наведнъж на едно от местата. О, ес. Кам. Люпчо, след малко ще е добре да се възползвам от луксът на телепорта. Аз мога да се възползвам от лукса. You get it? SS Lux може би отишла на Буа, може да е тръгнала към топ. Вземе ли го това? Любо, аз се наложи да реколна. Нямаш кръв ли? Ми, имам половин кръв и ми хамана. Аз имам след 8 секунди. Всъщност е 12 секунди. Внимавайте, че Lux-а я няма. Не ме плаши. Не, аз съм на топа говоря. Защо? Така, взела е Блу, както очаквам. Правто ми е Фигнайт. Добре. Добре, това с рекова. Дели пази си. Чудесно!
Току-що разбрах как работи ултимата на Кейтлин. Много готино работи. Тук има някой дразнител, който ще ме убие. Оу, шит. На колко го стай? Влезе ми в гръб. След като ме биеха чудовищата. Аз да се спя. Хекарим? Да, да, хекарим. SS бот. Или е сега като минионите са там. Да зния тук в траста и оттам стрели, за да се зарежда повече крит. Хекарим дойде при мен. Да, по-бързо ти зарежда. Двойно по-бързо. Бъде никто не го няма. Опа. Тук по взрото има ларп на червения бот. Но сега ще го... Да, хекът тръгна към бот по-скоро. Не трябваше толкова бързо да премисли. Андро, искаш ли да дойда на мида, може да взем? Ами, ако и можеш да си позволиш. Да, аз съм оставил на малко. Как ти виждаш? О! Хикарим! Ме дъвкат ли, че ме дъвкат сигурно? Да. Ош! Още, че ти бягаше към техните коли, не към нашите. Да. И той беше от тази страна и тръгнах към него. Ще сложи, ей, тук за хеката е на един лорд. Опа! А къде ми ходи героя? Вън! Любчо, много се отдалечаваш там. О, те имат лардове. Оли шит, видя. И да не са вчера. Не бе, най-интересно, че те в същия момент, в който ми сложи това... бомбата на главата, в същия момент се показа и ларп до мене. Тоест слага ларп и директно ме гърми. Кай се с лукса, макар че аз съм. Иска бих си ултимата... Аааа, виждаш ли го хеката, меката? Колко пъда е мека? Е тук. Колко хек и мека, да е все тая. Аз ще сложа ларт и тука, че... Да ни го хекне, мекне. Много странно, защо Кейтлин от храста има повече крит? Ми, защото от храста... Почти си пасивката за най-лесно. Какво? Мисля, не знае, че пасивката ти на всеки 6 изстрела ти се зарежда едно като хедшот. Нали това го знаеш? Али? Не. Има едно, дето се зарежда. Да. Което ти дава повече демидж. Е, това ако стееш от храстите, един изстрел ти се бори за два. Да, такова. Бягаме. Ос. Тролололо. Да. Аха. Едно. Две. Помощ на попа. Идвам. Или ще ходиш? Ами, ако искаш... Решай бързо. Добре, отиваме. Отивай ти, айде. Ма гледаме. Имам мана. Не, за друго място ще се ставаме. Еп, толкова, толкова. Ти с мене и ги. Ама мана не даваш. Ай се, Смит. И на хауни бе. Ноу мана.
No, mana, mana, ma. Къде е Лукс? Къде е Лукс? Айто. Де? Любо, няма реколни. Да ни е мир на главата. Както му се вика. И без това имаш то телепорт, нали знаеш, че е на супер малко. Ох, бяги, бяга от мене, не, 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 не. Някой да знае къде е хекът. Айде чаша рекона, ако ти не реколнеш. Ти искаш до 18-ти левел да не рековаш ли? Аз се връщам да не пръча. Ще зареди ултимат и то ще ни изпържи гейчето. Няма ядро. Няма ядро. Давай рековай, ако ще рековаш. Ими добре, като толкова не искаш ти. Любо бе! Няма лука. Бях. Това вече не го видях в поля. Бе, хора, не са ли говете, че? Ми не... Аз казах. Държа да отбележа. Не, не, не го видях втори ултимат вече. Така, няма да рековам, докато тази е тук. И то на толкова малко кръв. Са реколнали сигурно. Не съм. Тук при мене. Какво? Хекарим. Това бегля там, вместо да си на място, не като го виждаш. Дай би ушиваното живото, от Елия ще умре. Ето го, Андро. Давай. И Лукс е зад вас. Ох, чакай час. Изхъбих си всичко. Ми. Тая игра май ще се губи. Нооо! Бас, не е честно, веднъж да ми върви игра в тези дъде. Ало! Мастерът бягал там в корунът бе. Ам бяга, но по-добре се бил. Гадните ми имам, само в тех блъскам. В момента в който казах бум, избухнах. Бъха. О, е, са е хубаво да имам. Няма ултимат вече сега. Хубаво, че тук е един. А, той трябваше да умре няколко пъти, да. Гад мръсна. Мисля, че дразнеше ми трябва да го убиеш няколко пъти. Никой не рекова. Давай по кулата и толкова... Браво. Мане, 1-7. Не, не, не го гони, Лили. Сега ще видите вие. Сега ще видите вие. Може да се... Мане, то мръднеме ли от долната линия, ще убият кулата долу. Имаме телепорт. По принцип. Може след 25 секунди го имам. И може след 10. Давай да гангнеме тука.
Не я плаши. Има варда. Не я плаши, не... Просто... Добре, давай. Не, има варда. Давай да бутаме, че... Къде има варда? Значи колко повече се насъбираме така? Варда е тук, по принцип има. Хекарим. Ааа, аз не съм. No mana. Е, от всякъде ви врач. Гейчето ще отиде долу. Аз. И перикот. Андро, върни се и ти. Еми да, прекъсна ми... телепорт. Аз може ли да взема синьо? Някой ще ми помогне ли? Идвай. А, Ренектона някой няма ли да го... И какво го спра? 200 миниена. Идвам при тебе. Лили, се изчакаш малко. Ами аз тук така ли не ще трябва да изчиста от миниени? Амиличик. Ето къде долу. Под мене. Ето го. Ай, бяга. Там си ни изгащат обаче. Ми то няма синьо. Няма някой да вземе червеното. Идвам. И как гръмна това. Ренекта нагоре. А, така. Да къде ни съберат как хуйте? Кога би занимай? В принцип той играе с някаква зарува, но не. По време е да се бора нещо първо. Мене нещо много бързо ме... Взима? Не, сега не са ме взимали, но... Теоретично е би било бързо. Ох, колата... Аз стоям на бот за малко, да знаете, че сте без мене. Добре, отивай. Тук са само двама и без това. И сега. И тай ги спирам там. Оп, влизах ми. Вече мога да бягам сравнително бързо, обаче то ми пусна нещо, дето от него не мога мърдам. Бягай. Аз се опитам да те настигна нагоре. Нямам мана, на много малко кръв съм, гони ме. Хубо. Ме вземе. Вземам на друг път. Добре, thanks. Отивам на мид, Андро, идвам при тебе. И това аз мре. Ходим си не видел. Ми той умря, ама. Видя ли, Ездрема ултимат, yes! Да, не, копале! Да! Браво, бъд. Да, стискаме мида или... Фак! И пазиме. Леле! Пазиме от че се усвини от текъде. Леле, Зилиан! Фак! Е... Мамка му. Тук. Нищо не мога. Аз не мога да правя нищо, обаче съм.
Някой... Любо, телепортирай се тука. Е, тука има Уарт, това че вътре. Не знае. На къде отиде, бе? Хекарим. Това ми го прави вече за втори път. И ми доминират ни, и на бота кулата ще падне. Мала е носа. Много се и се уядоха. Не ми 3-14, тъй като... Една си не трябва с кива. Това си тъпото, че не мога да ги убием. Аз не мога да разбера какъв е проблема. Вярвам, че игра Кейтлин за първи път, ама... Не е това проблема. Опа, зи. Не, ни дай към мене. Значи, според мен, единствено начин е аз да търча некъде и да... Да ми вземат си. Да взема някой друга кула, за да ги стегиме натам. Ооо, шест. Така не става. Е, толкова бързо тича. Оп, отгоре е лукс. Това е лукс. Отвърлиха вард. Оле, бягай там. Бягам. Това ултимата ли казаха? Колко бързо се пада? Давайте кулът. Това не мога да стигна да някакъв не бих. Какво стана? Това си е купил така. Правил си е предмет. Ла-ла-ла-ла. Ела, миличко. Браво, бе, мастери. Просто, че ми лагва и... Къде го сложихте? Давайте по кулата, давайте всички по кулата. Айде, бута, не е шо. Браво. Така, на бота са ни пуснани миньони. Бекваме. Я си погрижете за лейновете. Аз ти имам на бота. По един, защото други трима трябва да пазим ей тук. Тръгнаха след мене. Ще мине малко тук, заради колка. Няма смана. Аз се възстанови, аз съм със синята чаша. Тук отдолу съм, да. Ще бягам към базата. Към Magic Penetration... Нито един път не взехме дракона, by the way. Епа, вземете го. Ако всичките са някъде, аз ще го взема сам. Няма ви ме по-че взел.
Гейчо... 5-0 е той. И фарм му е... Не е много по-голям. И да, ама като е с 5 убийства, все ще се... Че това доста променя нещата. Зад мене, зад мене. Ми бягай, бягай. Почни бъдите. Аз още не мога да взема убийство, което е. А като му хаба с глава, какво ста? Какви магии има, че как ме цъкнеш нещо и търча на лево надясно. Еми, абилитите, какво да ти кажа? Дето... Отивам на топа да правя фарма. Дали няма синьо още? Сигурно. Реално по килове на ниво не се знае колко. Просто е, че много миния не има така. Фарменето с Кейтлин е доста лесно всъщност. Уфа! Не си, за който не спаси по такъв начин. Аз. Тук ли сте, да или да пробивам някой лейн? Стой тука за сега. Да. Къде ще пробиваме? Той няма как да пробиеш, но приедно ако не тръгне да ни пушват миньоните. Добри, бе! Да. Хайде! Къде си? Гад мръсно. Трябва да го изчислявам това по... Внимавай! Курам, курам, курам! Хеката, хеката, внимавай! Това тук е хека. Мая, къде сте ви? Мили, бягай там. Спичам. Бягай. Оу, без да иска да бъл отбил. Добре, той не ме хитро с... Андро, попреш. По-малко се секунда ми правя 500 мили. Поне обих земил. Файда. Ими гъга. Ими гън е гън, това е положение. Хубавото е, че не си шервам интернет. Ритя мишката ме подвъжа. Ей, тук това фарм. А, отивам за синьото. Ако... А, да не е там. Ренектон. А, взели са ни синьото, бе. Уговор, мисля. Как сега ще оцели критикъл, бе, да му се не видя и късметията? Къде си в парито, бе? Ей го! Аз мога! Айде, дей, удари го! Не, аз да ти го стана това. Защо забивам така? Да се подмазвам, бе. Давайте да файнал пуши... да там... Няма ти си ли на дракон или на барон? Да, може да взема барон. Мастер, ти трябва да къснеш барона все там. Какво да правя? Късно е. Къде сте се разпръснали всичките? Ти идох да проверя барона. Аз тук. А трябва да ми се дали на времето, какво да стане. Ладно. Кекари си, мекари си. Боси. Бери, бе! И аз един си биех и си реших него да си го убия. Чакай, бе, нещо.
Бебс, първо преш Блът... А, то не са Блът Търстър, защото ти е обувки. Блът Търстър е между другото един от най-глуповите предмети за първи предмет. Не, глупости. Топно като биеш миньоните, ти дава... Правиш Блът Търстър, след това беше Фантом Тенсър. Добре, дава ти кръв, ама ти нямаш никаква кръв, за да държиш на Пелич. По-добре е да направиш нещо, което да сваля много повече кръв. И така или иначе да дава лайф. Обаче, тъй да дори на Кинг за все кладе се най-добре. Давайте сега да пуснем мида и това е. Лейда е слабо. Лейда за следствие да ти даде малко повече... Това. Следствие. Та мислата ми беше, че Бев ще довърши си Phantom Dancer и тогава прави Infinity Edge. И си служи тия обувки, деца ти в рекомендът, не тия златни. Давайте, пушваме, пушваме на мити и това е. Вече това няма момент. Кажи ми, че това оцеля. Това оцеля. Давайте, бутаме кулата. Това пък Зилия. Бутаме следващата кула. Давайте. Аз съм рад. Ами, добре. Бек. Ама всеки на различно място рекова, защото... Бек и долу. Ще трябва след 5 секунди се раза и някой на топа. Аз ще да отида на топа. И някой на бота. На бота даже е по-спешно. И ми вече отидох на топ. Още не я. Аз ще я. If you ask me. А да вземе синьото. Аз съберем така и пак да ги пусна. Говорим, че ще ми дойдат на сини. Да имам ли или не? Тега няма сини. Се отбия покрай дракона аз. Те са за барона. Барон и дракон, да. Не, о, тъй, при мене са тука в гората. Барон. И те са го взели. Да, да, нека да бекнем. Ей, браво, че взех дракон. Да. Сега бързо идваш. 40 дефенне. Не, ще ли какво? Приятни, още 20-30. Значи още 25 пари. Няма да пробваме и така. Пушват ни пред топа, през топ. Аз не мога да ни пушна бота. Можеш. Ще ги задържите. Миши, ми тук са само 4-ма. Хеката го няма между други. Искате ли да скочим? И аз не го виждам на бот, въпреки че сто фарм долу. Много е далече фарм. Трябва сме заедно, защото... Хикарим, бягай. Това е мастер. За малко. Извини си ласта. Много малко му остава. Да, но той... Това ще си рекомен. Да. Трещото, трещото. Това е другото мап, на колко време ти се зарежда? Мина 80 секунди, 81. И
А ти не си си направил никакви предмети за кулдаун. И за момента правя други неща. Но как всичко. Дали не са на синьото? Няма са. А, не, има синьо. А може да го взема. Е, мила. О, не, те ще го вземат. Взеха го. Взеха го, да, стръгнат и го оставам. Все едно... Да, трябваше да го научи. Сидам пред поп. Оф, но тъпо. Ох. Кекър има гръбко. Не. Ето ги знамо. Здравейте, фидери! Охо! Здрасти! Ма направо си фидно ме, ако питаш. Аз за кой не ти казвам фидери. Кво става, бе? О, мерси. Колко изтървах днеска? Но. То няма... Андро, всичките му бомби не стигат. Да, бе. Давайте, стреляйте под тях. По някакъв начин. Do something. Нищо не им правите. Ужас. Много депресиращо. О, яс. Умрях и чакай. На време говориш. Бъде с този ултимат. Ми, дързам, колкото да направи някакъв демидж. Ренек, то не има активна армо. Абе, мастерка за мен. Един по-малко. И от двете страни. God fucking damn it. Я, его пай, то се появил. Аре, още ли играете, бе? Само 42 минути, не е какво знае какво. Колко игри старвахме? Това, което някак от тебе не беше много хубаво. Какво казваш? Лили беше... От тебе като влязах да респект, естествено само Лили беше направила фраг. Ами... Да, аз съм 2 от 3. Но пък останалите се счупиха да фейдват, защото имаме общо 32 умирани от нашия убий. Видях само, че има един ренектон, който беше много тегъв. Вече има и хекари, и Еверел, и Лукс. А Лукс ли защо играе с бариера, бе, бате? Шопо да не играе с бариера. Е, че тяхната Лукс е АФК. Сякаш Лукс нямаше ли, че бариера? Че само и Лукс ни трябва, вече щехме сме ГГ. Тамасля! Не, просто може да бяха. Бре, гай сега ще оправим стая. Бой. Да, я съм малко бърва. Трябва да избягат винаги. Знаете ли защо? Дайте да ни изгоним всички. Това зонът като си... Склоня. Бебс, ако искаш червеното, взем. Ти да го вземеш по-точно. Това нямаш проблем. Мастер, ела при нас. Мастер, ела при нас. Ами, айде червеното ще го взема. Валерий, там ще умреш само за вода. Да. Колко са там? Всичките. Ами тогава хова да пробивам долу. Да, пробивай, давай. Няма, не мисля, че Ферен ще умре. Щом всичките са отгоре, значи всичко е окей. Окей, не е точната дума. Не е точно. Не са в момента ни изнасят. Зато... Не, аз ще ги спирам тук, ще ги тормозвам. Колко ли трябва на кулата при положение, че няма миньони? Преди да ме... Не, изчакай миньони. Да, не са тиват ми. Споката ни изнасят, така не че няма беги за тази кула. А, не, лукс. Не, може да вземеш, чакай бе. Не под кулата. Давай, браво. О, добре. Добре, давай кулата.
Давай. Да, браво, браво. И следващото кло. Идам миняни. Браво. Хекарим си тръгна за тебе. Беги. О, това се набие. Много лошо се набие. Стич, стич. Да, да, си хай, меги. Really want more? Scream it out louder. You're on the floor. Ти махната. Никога не оцелвам столата на 10. По мезеровото инхибитора на мида... Да, да, един да го спаса. Аре бе! Оу! Ти си тук да е това да пъс. Лили, между другото, защо всеки път нагоре го пускаш? Кое? Ами магията ти. Е, на обратно пускаш. Право напред ти над тях я пръдаше. А, еми без да искам за това. За това конкретно без искам. Аре си ги спех тези. Не дей, не дей. Това ще си е. Това ще си е жива мък. Но искате ли кто влезе, що играт, че свърши така че? Ето. Беги, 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 беги! Бягайте! Бягам, ама не мога. Бягайте, бягайте на различни посоки, точно така. Да, бе. Прашна работа. Изпекоха ли те? Да. И по-доволен. Йо фидли? Да. Ай, фидли! Еми така, бе! Не на главно път на обиват. Jesus Christ. Горния филитър се всеки. Това ще телепортираме, ли го знам? Ведалската ми не сме върват. Бери го, бе! Сме, аз си го бия, то никога нищо не му става. Виждам. Ако е беше за Armor Penetration? Last Whisper. Махни се оттам, бе! Не, бе! Гати слово ми бе! Бегам, бегам! Това е някакъв ужас. Кошмар е точното дума. You sexy motherfucker! Я ви имам книгата по стаса. Извиди, един ултимат на това. Да знаете, че е хекрим зелен драко. Благодаря. Значи имат малко пари. Абе, Хекрим, как ги отвам movement speed? Ими... Може прилети само за movement speed и ставаш АП. Това си му е пасивно, бе, той нали е помни. Виждам нито един предмет за movement... Има... Има софтуер, има парк... Абе, ти мога да ги сортираш от чопа за movement speed. И ще изкараш колко много предмета. Да бе, обаче той няма нито един, в смисъл. Има бутуши. Бре, има бутуши, има Sunfire, има Warmog, има... Значи говориш за някакво конкретно. Да, говори за... Има два Warmog. Опа, внимателно.
Давай, Master Alpha Strike! Не, няма да те убие. Ай, добре. Ей, добре. Добре. Сега ти мъката. Направо. Добре, взем си Last Whisper. И последната молитва си я казвам за тази игра. You know. Уиспър е шепо. Предпочетах така го избутам, защото се ще плашне надолу иначе. Да, пуча. Добре, още че ни пушват миньони от всякъде и не може да... Яко фарма във 20, това е номера. Яко фарма. Сърваме си. Void stuff. Може имаме пари да си купим рад неща. Ми аз нямам много какво да си купувам още. Гардия на Уджа. Чакай, как ще нямаш какво да си купуваш още? Да, ти... А, да, какъв е тоя лар мог да си купила ти, бе? Ми писна ми да ме убива толкова лесно. Лили, сгубявай Blade от Ruined King. Билд, бе, братле. Добре, бе, Лили, не ще купи лар мог, си? Тя вече си бе купил. А, ако ще купиш нещо под тако, вземай Frozen Mare. Той даде и атак демидж. И слово enemy. Да. Holy shit! Това как да иде, брат? Андро, бягай там и извам. Извам! Паши. О, за малко да ме вземат. Така... Бомбина. Мастер? Да. Степай съм хотел да скилтам. Айде да пускам. Не, още е рано. Това или нещо не значи. Аз тук. Барон? Кога би имал? Някой има програмата за телевизията, Лукс е на мит. Барон. Ама че трябва да затъвкаме който е зад нас. Първе 50 минути играе, да играе 40 на 17. По-намека, че това... Хора, вие това ще играете? Аз може би не знам. Аз ще игра. Кой те пита тебе? А могато ще се напие. Сигурно. Какво това? Не, не мога да умря на детето, на ужас! Бъд, тос. Ето как кажеш, че се бие барон сам? Ми отиваш, просто го биеш с всичко, което имаш. Да, отиди наистина. Я чай ти бил. Ние тук ще ги държим на това. Направо са окупирани горките, не знам какво ще правят. Значи имаш смайт и другите. Внимайте се, внимайте, че толкова... Нямаш Юми с Ghostblade, ама добре, а? Ти бутуш си купил. Лошото е, че няма мана. Е. Аз не ползвай Alpha Strike, няма смисъл за него. Тръгнеш да го взимаш с без мана, бе. Ама не, ето... Идват за него. Смайт. Добре, аре сега всички да изчезвам от тук. Seriously, guys, get the fuck out. Знаеш, че я ще направя един мастер? Ама, почердай какъв мастер? Дестер икона, защото... Нуд мастер! Лили, я реклонете сега да не ви избият с барона. Реклонете и дайте от начало. Идете на бота. Ама, вие играете за тополяци? Какво намекваш, че сме ретардили? Абе, какво си купува? Добре, аз ще взема Frozen Mother. Веско. Да? Какво си купува? Как?
Какви бутони ще си взел, защото виждам само тия малките бутони? Не, за малко, защото ми пречиха вера. А ти си ги продал бутоните? Да, наложи ми се. И да, хидрата е добре. А так спит бутоните? Синьо? Не, Ренектон, мит, всички мит. И хидра и Ghostblade. Ай, защото не е. Всичките не ми чухаш. Не оттам, не оттам. Отгоре ли? Отгоре, да. Даже отгоре е рисковано. Това си вътре. Добър, да. Масло. О? Масло? Всички на мене, какво? Поне един век. Бегаме. Бутуши, квит. За атак спит. Атак спит, мувмент спит, е ли? Да. Така, че ни от тия бързоходните. Не ли е керито с 3000 кръв? Сега ще значи, поставам лаво. Значи ти като трябва да си танк, не си танк. Не, ще си танк. Пак си има демеджа, какво? В смисъл не е толкова са таун дела с теми. Боже, в този етап на игра трябва да има адския демедж. Ми да, ма тя компенсира с атака спит, така че не е проблем. Пак мога да пуша. Любо, тук това беше къса, ама при положение, че няма какво си купа, няма никакво значение. Има и защо пак не ме послуша с топ лейк от Руинът Кинг? Не. Мене ли? Любо, тя за да го използва кул бледите в Руинът Кинг, трябва да почне да им ползва актива, пък тя няма да направи. Не, ама няма значение, все пак си имат 5% от карта на хит. То само идеята. А това, че ще направи 15% демидж, изобщо не. Аз не ги ползвам също тези мутски. Мастера тук е ли? Не, тук е. Оле, да бутам може. Един до число сложи ларта е тук. Аз. Как избягам тоя хекър? Зад мене има един. Добре. Милион ти напусват. Гай, ще биете ли скоро? Не. Да, сега биме. Има един. Аз ти имам надолу, добре нагоре отивам за миньоните. А то е добре. Еле. Парички има, няма да ми трябва за нищо. Ми аз мога да си купувам и продавам някакви неща. Да правиш бизнес ли? Да, направо ще правя бизнес. Търговия. От някъде се скриха. Аз обаче не съм на фул билд, така че мога да се възползвам и да купа нещо. О, не, още малко ми трябва. Оп. А Blade of the Ruin King какво беше? Един меч. Уоу. Един меч, мисля, че даше attack speed, life steal и damage. 15% life steal. Attack speed. Гледам. Да умирам ли? А, да. Не, няма нужда да умираш, а да ги избиеш. Да, въпрос е дали сте хвърлени или... Еп. Това не беше добре. О, яс. Браво. Оцелих се от имата ми. Оцелих се от имата ти. Ти моля си представиш. Сега ще пушваме или ще чистиме? Я по-добре. Ще пушваме. Ама те нещо ми изчезнаха, ние ще се разпръснем как. Айде да пусвам лоно. Нека да сме заедно, хора. Не, може 2 по 2 да сме. Може и 5 по 1. Да. 7 по 3. Мене притеснява бота.
Значи топаме пък с няма. Ими, айде връщаме се тогава, ако искате. Я се опитай. Мастера да отиде да изчисти. Или аз също мога. Аз чив на бота. Дали дракон? Не. Ми, да, искаме и за Мило. Браво. Така. Ако и барон мога да вземеш. Сам. Барон все още го появи. Проблема е, че сега ще ми се изсипат долу. Защото... Много надолу си пише, брат. Да. Нищо, ако изчисти доста миньони. Чисти и бягай. Добре, да клещат сега. Добре. Андро! Лошо. Ако знам, че има 4-5 има горе. I'm practically dead. Така че, гайз, съберете се. Мастер, дай Б. Да се връщам, бе? Виж, че мене ме убиха и сега те ще пушнат. Трябва всички да пазиме база. Или аз да... Добре, взех си Blade of the Ruin King. Ро, аз пробвам да пробвам. Този има актива. Като го, какво цъкне... като го цъкнеш... Има актива. Крадеш му мъзби. Значи, като цъкнеш и посочиш на някой шампион, противник. Като на допълнително абилити. И го цъкваш, той бива слоунът. Някой не пише. Ултимат! Мен ме взеха, ма ни бухнах това. Следващия път ще е малко по-лесно. Ева сега да пусваме, да пусваме. Гейджто е на топа. Ще ни бекдорне. Добре, ще чакам. А, ето го, тук е. Взимайте, в смисъл. Трябва да продам. Давайте да пушваме всички на мит или имаме двама, които ги няма. Аз се родих, обаче трябва да внимавате с този. Хелп ли ти един гардиан е идил? Какво мислиш? Питай Веско за билда на маста. Какво? Веско? Какво? За билда на маста си. Вместо тия бутуши. Ами аз съм с 3 минути назад. Добре, да му купа... Добре, връщаме се до базата, айде. Гарден. Връщаме се до околите ни. Добре, ама... Гарден, нечо... Може. Почни да купуваш елексири, ако си на фул билд. Да. Така си добре. Абе, Blade of the Ruin King трябва на тебе, ме. Взимат барона. Фак. О, не трябва да взимат барона. Какво съм вече не взели? Аз съм бил с Колби. И ако се го взели, трябва да дефендем, гайс. Аз ще нападам през бот. Обарям му няма, не хиби. Виле, как е скейта? Ми харесва ми, като изключваме това, че вече един час играем и нищо не се случва. Например, победа. Така, идват с зели барон. Връщай ги. Идвайте да дефендем. Мастер, идвай. Не, блокон ти не хиби това. И това е вариант, обаче по-сърви. Да. Пускай се. Рековът. Ренектон на рековна специално заради тебе. Мисля, че повече. Бутай и бягай. Браво, ей сега ще ги заедем да защитават. Защото сега е вратар. Да. Добре. И някой да оти на топа и лязва. За мен е със си. Той ми да е по-кофти. Аз сега минем от преса. Ездрел се опитва да те затвори. Мене? Не, да, ръковай си. Да не ти пука. Супер. Значи добро. Да, ако може сега и не ми да им бутнем, ама трябва да им свърши барон. Ах, барон ли сте дали? Леле, да. Имам фарм, почти 500 фарм. Добре. Ухо. Добър, върн. Слаб ти е фарм. Добре, какво да си купа Blade of the Ruin King? Чай да сега ще кажа. Продай тази чекия, моля ти се. Сериозно, продай тази кутия Ронан с Хърикейн. Аре, няма да продай. И си минеш свясно. Еско нов стъп, този предмет е специално за Кейтлин. Как ще го продава? Добре, стой така стоя. Не мога да взема още нещо за демидж, ама няма да имам атак спид. Стига сте мислили за това в момента ни пушва. Да ни изнесат.
Това да имаш Magic Resist, ако искаш ми купиш и Mercurial Skin. Една зелена мощка. Ей, що ми ги изнасам? Айде бе, Лукс, това тук. Давай, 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 убия! Yes! Браво! Браво! Пушваме! Да, пушваме, пушваме, пушваме! Йонтри, невъзможното стана! А, те бъдат сме езика, те са. Лото ще ме убие ли бързо? Продарах си бутушките! Да, спи, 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 спи! Някой трябва да танкне, не ти, не ти! Не, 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 не! Добре. Ще бягайте от тази склада, от тази нос направо. Ой, защо бийте на тази склада? Не може да... Не знаех. Не бе, елате на сам. Но трябва да... трябва да го чухме това. Лели, тази гейлин го правя. Браво, гайз! Браво! Е, не може да бъде! Направихте, аз съм още раз! А, ес, наистина бихме! Направо! Бихме, да! Е, тази очаквано обрат не може да бъде! Еле! Аз само отивам да ям.